Успехът не е цел, а начин на живот. Всички искат да станат богати или да станат известни за една нощ. Питат ме: Саши, как мога да карам чисто нова кола? А знаете ли какво им отговарям? Казвам им: като си успешен. Така. Ама как така? И му е много странно на този човек тази думичка успех. Все едно е четвъртокласник и никога не я е чувал, а може и да не я е чувал, ако не си е писал домашните по български, например. Но другото, което между този тип хора имат общо с децата в училище, е, че животът им не е в техните ръце. Чудят се: Саши, какво теб те прави успешен? Защо не мога да съм успял като теб? Как да стана като теб? Те не са решителни. За тях винаги има утре. Винаги ще има още един шанс. Имат време да се преборят с дребните си проблеми и несигурности и да отложат за някой ден, в който ще имат по-малко пречки. Няма такава измислица. Моментът за развитие, за успех е сега или никога. Всичко или нищо. Това е мотото на успешните хора. Всички успешни хора сякаш винаги имат време за близките си, винаги се справят с проблемите си по най-добрия възможен начин, винаги имат стабилен бизнес, винаги се намират в добра физическа форма и винаги всички им завиждат. Но не всеки успех трябва да е един и същ. Човек трябва сам да определи какво разбира като успех. Парите, колите, многобройните партньори и другите материални блага са само продукт на средата на някои хора. А всеки един от нас сега в този момент трябва да се запита: аз какво искам наистина? Какви стъпки да предприема, за да стигна до там? Какво мога да направя сега, в момента? И когато си отговорим на тези въпроси, да поемем първата стъпка. Сега. Благодаря ви, аз бях Саши Тонков, а това беше моят семинар по личностно развитие. Можете да си закупите книгата ми "Здраве, щастие, успех" от щандовете на входа на аудиторията само днес за 59,99 с промоционалната отстъпка за посещение на семинара ми. Заповядайте пак на следващата ни сесия. Може да ме следвате и в Instagram и Facebook за повече новини. И благодаря на всички. И не забравяйте да поемете първите стъпки към по-добрия ви живот още сега.